Здравейте на всички и добре дошли и днес ще отговарям на вашите въпроси, които са адски много в Instagram. Може да последвате в Instagram ghost.front. Така че другия път, като правя Q&A и вие да се включите и да ми зададете въпрос, оставям линк долу в описанието за Instagram, както и го виждате на екраните. И също така, преди да започнем, в Озон има намаление на мишки лоджите. Промокодът са два. За вече намаление мишки може да ползвате GF Logi 5, а за не намаление ползвате GF Logi 20, така получавате 20% намаление. Също така, ако някой иска къстъм чаша, може да пишете на профила, който виждате в момента на екрана си, ghost.hyper, налиш съобщение и може да си поръчате. Така, промокод G19 в Озони Desktop.bg и нека направо започваме. И така, първият въпрос е как реши да започне да изпратен от Марто 05. Така, този въпрос съм отговарял доста пъти и то преди, обаче за който не знаеш да отговоря и сега. Още преди около 3 или 4 години беше и е така, просто гледах как други хора снимат клипове и се кефих на това нещо и просто реших е така на базик да започна. Като цяло започнах на английски, обаче не се гледаше твърде много и което е нормално. И след това реших и си викам, добре, дай ще го запишем на български, защото и без това български ми е родния език, всичко по-лесно ще бъде, по-интересно. И записах някои клипчета, гледаха се от малко повече аудитория, отколкото на английски, хареса ми, на някои от вас хора им харесаха и така започнаха работите и да, всичко започна. След това, следващия въпрос е, били направили някакъв арт предизвикателство като онлайн арт чалендж и така. Изпратено ми тачето, като цяло рисувам, имам английски канал за рисуване, който вижда на екраните, ако някой се интересува и обича да гледа как се рисува, може да се абонира за него. Също така виждате и инстаграми, в който качвам снимки на рисунките, които правя, затова ако някой се интересува, пак казвам, канал е на английски, снимам на английски и ако може коментарите от вас са на английски. И сега ще ви покажа на моя рисунка, която завърших снощи. И така, това тук е черен магиосник, който снощи го довърших. Не знам колко готин, надявам се повече от вас да ги кефи. И да, може да ме последвате, линк ще има за каналчетата. Линк ще има за канала Instagram до описанието. И ако се кефте на такива работи, приятно гледане. А да, и ето ми го кейса на телефона, който го направих сам. Така, следващия въпрос е от Велко Кавалера. Каква е главната цел в живота? Значи това е доста относителен въпрос. В момента целта ми, или поне аз нещо, което се боря, е да постигна някаква кариера, някакво име да изграда. И да знам да правим нещо, което на мен ми доставя удоволствие, да радвам хората, да ги мотивирам и също така да съм добър човек просто. Не знам, да остава нещо след мен и да бъда запомнен. Може би повечето от вас е такова мнението, може би не. Може да се струва глупо това нещо, което казвам в момента, но лично според мен това е най-важното за сега. Да ме помнят след време и като цяло да си живея живота както аз искам и както на мен ми харесва. Така, любим сериал от Виктор. Ами, любим сериал, значи, наскоро гледах Game of Thrones и Викингите. Бих казал, че Game of Thrones ме грабна по средата, обаче накрая беше шит, да. Викингите до четвърти сезон беше готни, след това пак го развалиха. The Walking Dead същата работа, четвърти сезон просто и пети са ми сърцето. И пак го развалиха накрая. И сега се опитват да го преправят. Но знам ли, знаете какво бих казал като любим сериал? Бих казал Хавай 5.0 или Отместо престъпление. Това са ми сериалите, които съм ги гледал като малки, са много готини. Също така може да ги чекнете. А, и Скорпион, пак това е готин сериал, ако някога не е гледал. Така, гости, защо вече нямаш интро? Ами, нямам интро. Така, да, интрото ми е на Озон, скоро ще ни направят и на Desktop.bg. И нямам интро, защото твърде много време отнема да казвам спонсорите на клипа и също така да си промотирам социалните мрежи, защото знаете как е. И ако сложа и интро, стане твърде дълго нещо. Топ 5 анимета ми пише Санторино 12. Значи, това е много труден въпрос. Между първо, на първо място бих сложил две, и то са My Hero Academia и Sword Art Online. След това бих сложил Наруто, защото Наруто и Югио, защото тези анимета са ми просто, още те съм гледал са много готини. Даже в момента релачвам Югио. След това може би бих сложил Seven Deadly Sins, защото наскоро го гледах и One Punch Man, дай One Punch Man много ме кефи. Иначе съм гледал доста имета, обаче както ме питате в момента не мога да ви отговоря, защото са таки много. Също така Ao no Exorcist много ме кефи и какво още... Charlotte и имаше... Фак, имаше един син меч No Game, не, No Game No Life май се казваше, не знам. Кьокай но каната пак. Абе има доста, доста съм. Така, откъде си? От Монтана съм. Така, каква марка ти е любимата кола?
Любимата ми марка коли е Макларан, защото просто са ненормално бързи, адски готи на външен вид и това са просто, не знам, това са най-яките коли, според мен. Ще снимаш ли клипове пак с страшни истории, пита Митев. Ами да, като цяло сега времето става доста по-тъмничко, по-рано, така че ще снимаме страшни истории, стига на вас да ви хареса да ви гледам. Нещо, което ме дразни е, питате ме постоянно въпроси като труда, ще има ли сетъп Ларс, ще има ли страшни истории. И като направя такъв клип, отделям доста време, не знам как ви изглежда, отделям доста време и не се гледа. А като, да я знам, направя някоя реакция, отделям по-малко време и се гледа доста. Иначе аз се кефа на реакциите, защото като цял канал ми е от това изграден повечето и ме си ме кефи. Ghostfront, коя ти е любимата книга или филм? Ами аз като цял книги обичам да си купувам, но не и да ги чета. Книга бих казал, че е Метро 2033. А филм любимите им поредици са може би Бързи яростни, Трансформърс, като цяло на Марвел филмите са много готини и ме радват. И да, имам доста любими филми, защото аз много обичам да гледам филми. Но по-скоро ви казах любими поредици като цяло. Така. Имаш ли котка? Ами не, нямам домашен, смисъл, домашен любимец имам единствено папагал и риби. Котка нямам, нито куче, защото аз съм алергичен към козина, не знам дали го знаят някой от вас. Алергичен съм и като има козина около мен, почвам да се трия очите, тук почвам да кихам, да ми тече носа и става мазан. Фен ли си на Star Wars? Ами да, това забравя да го кажа, като цяло и съм фен на... Гледал съм всичките филми, радват ме. Последните филми не ме много кефат поради проста причина, че няма толкова лазерни мечове. Аз обичам екшен. Какво мислиш за глобалното затопляне? Ами, нещата не са окей, само това ще кажа. Снимаш ли на Forza Horizon 4? Ами да, скоро ще снимам на Forza. Не бях снимал от доста време, не знам защо. Защото, да, защото снимах колите, в смисъл истински коли снимах. И сега искам да намеря от някъде GoPro камерата, да може да правя по-хубави клипове и да са по-готини. Защото гледам повече от вас и скефиха на тия клипове и се гледаха, затова е окей. Мисля, да ми сте свали очилата, защото ми се отразява от лампата и ми изглежда окей. Какво би избрал? Да имаш всички пари на света или да имаш всичката любов на света? това е доста добър въпрос. Значи в момента в главата ми много работи ми се таковаха да си купа, ама и любовта. А пък вика, че любов с пари се не купува, ама в днешно време се купува. Ама пари ти трябват за здраве, ама... фак. Знаете ли какво? Пари си скарват и се харчат. Любов... Ако намерите истинската, намерите, ако не намерите, сте fucked up. Абе, какво ви кам? Спорна работа, не знам. Абе да ми гледат. Може ли половината на половината? Има ли жени, какво ти беше колелото? Колелото ми е NS Zirkus 2018 модел, вече не се продава, а жени пълно, брат. Право пълно. Имаш ли домашен любимец? Да, при малко говорих, имам папагал на име Джак. Колко опита ти трябваха да вземеш книжка? В интерес на истината съм взел книжката без нула наказателни, така че от първия път взех и листовките, и книжката. Всичко точно беше. Пуш ли цигари, какво ти е мнението за цигарите? Значи сега, мнението ми за цигарите е отвратително. Мраза цигари, мраза да се пуши около мен, просто не мога да дишам, заушавам се, не знам защо. И един човек, като видя да пуши, може да ме отблъсне и като цяло да съм... не мерси. Също е мнението и за нергилета и всичко свързано с дим, вейпови, такива глупости. Просто ми отговаряте защо. Какво ви е това удоволствие, what the fuck? Просто не сте... Лично според мен, хората, които се правят на готи с цигарите, дима и всички тези глупости, пичове, момичета, погледнете се отстрани, смисъл, не е готи, не знам. Поне така го виждам. Вместо да си седим да си губим 2 часа в един бар, да дишам пушек и всички кумея да обикалят една сламка. Имам много по-хубави работи, мога да правя. Да. Какви са плановете ти за канала? Планът ми за канала като цяло имам доста планове, обаче нямам много време, защото съм 12-ти клас и ходя на уроци, и кандидат студентски имам изпити, и ставам мазъл. Иначе искам да правя много анбоксинги, които правя за 10.bg. Също така искам страшни истории да качвам, искам да качвам и класации, обаче не съм качвал много време класация. Също така искам да качвам снимки, клипове с колите, искам да качвам и геймплей, искам да качвам и рисуване в другия канал и просто ете така става и някой ден просто ходя като труп. И не знам, някакси смогна, не знам как. Харесваш ли зимата?
Като цяло зимата и харесвам да съм си вкъщи. Ама някой път ми е доста потискащ. Не знам защо, смисъл, в момента е 5 без 20 и виждате каква тъмница, съзнал съм лампата. И затова е доста изморяваща, да не знам поне. Другите хора имат някакво виждане, като дойде зимата и си мислят сега цял ден ще си седа вкъщи, ще си спа, ще лежа, ще пия топъл шоколад. Може да си поръчате чаша за вас или за подарък, ако искате. Късна чаша, линк в описанието гости хайпър, да си пият шоколад, млекце, каквото искате. Обаче аз съм от тия типа, където ще легнат в леглото, цял ден ще гледат някакъв филм или ще четат книга и да я знам, ще чувствам добре. Аз, колкото и да ми се спи, след обед не искам да легам да спя поради проста причина, че се загуба времето. Аз много мразя да си преспивам времето. Не знам защо, мразя го и да си го пропилявам. Нали, по принцип го пропилявам с други работи и това е моето виждане за зимата. И е, че зимата обичам да излеза и да карам колело. Тая зима ще караме колата и ще ви е последно, нека да не я удариме. Иначе не обичам да ходя някъде в зимата и да излезам. Обаче сезонът е много красив, мен лично много кефи. Какво си купи на Black Friday? На Black Friday не си купих абсолютно нищо. Защото си дал парите за свичери, така че скоро ще има свичери. И да, може да ги очаквате и с свичерите ще има стикери. Ето такива стикери ще получавате заедно с тях, така че може да си ги лепите където искате. Свичерите са топ, просто ще ги видите скоро време, най-скоро време и ще бъдат от гости хайпър. Откъде измисли името Ghost Fund? Значи това име съм го измислил още 2013 или 2014 година. Докато си лежах, малкото ми е гениално мозъче реши да измисли следното нещо. Тогава играх Homefront и Call of Duty Ghost. Да, Call of Duty Ghost беше. И лежа и си мисля, добре, ако тия двете игри създадат една обща, как ли ще се казва? И го мисля, и го мисля, и го мисля, и си викам, добре, какво ще стане? И го измислих. Ghost Front. От Call of Duty Ghost взимаме Ghost, от Homefront взимаме Front и стана Ghost Front. Сикам, те това нещо, те това, правя си канал и го кръстаме е така. Просто си направих канал и вече след около 2-3 години след това започвам да си. Ами с това да последния въпрос за този клип, не аз клипа да ви е харесал. Ако е така, не забравя да ставят поне някакия, се абонирате. Ако ви е харесал клипа, последете в Instagram. Следващия път, като направим пак и вие да може да зададете вашите въпроси. Това беше Хор от мен, благодаря, че гледахте, надявам се да ви било интересно. And don't forget, stay cool.